Здравейте, уважаеми зрители! Петък е, предстоят интересни почивни дни, особено в Мадара. Именно това е една от темите в днешното издание на предаването Добър ден, Шумен. С моите първи гости тук в студиото, Юрий Йоргов, главен уредник на Националния историко-археологически резерват Мадара, и Северина Йоргова, уредник в Регионалния исторически музей Шумен. Ще говорим за едно ново приложение, което оказва туристически маршрут в Мадара, както и за предстоящото археологическо лято и летния музей. Ще продължим с едно видео, отново свързано с темата 7-я международен и 18-ти национален кинофестивал на историческите любителски филми, чийто домакин е Народно читалище Добри Войников 1856. Вчера Александър Донев, председателят на журито, заедно с организаторите, дадоха пресконференция. На финал ще говорим с доцент доктор Димитър Попов за неговия научен труд, второ издание на стилистика. Здравейте и добре дошли. Както в началото анонсирах, моите първи гости. Съвсем наскоро се видяхме с Юрий Йоргов, главен уредник в Националния историко-археологически резерват Мадара, и Северина Йоргова, уредник в Регионалния исторически музей Шумен. Повода да се видим този път е едно ново мобилно приложение, което дава на туристите възможност от своя смарт телефон, от таблет да разгледат Мадара. Как започна идеята и как се случи това приложение? Ами идеята възникна, може да се каже, спонтанно. Не смятам, че съм измислил топлата вода, но свързвайки с работата ми, самата работа, която сега съм вършил по археологически проучвания, използвайки GPS и GPS координати, реших, че има такава възможност, като тези нови технологии да се приложат и в улеснение на посетителите на резерват Мадара и всички туристи, които идват натам. Проектът беше изпълнен в два етапа. Първият етап беше чисто физически, когато двама човека тръгнахме с мобилно устройство. Направихме маршрута по пътеката, чисто вървейки по нея и маркирайки отделните обекти, които са по този маршрут. Това отне един ден близо. Вече софтуерната обработка на самия продукт отне доста повече време и затова може би месец по-късно продуктът беше готов. Какво представлява самия продукт? Аз не съм специалист по компютри, но това приложение смятам, че улесняваме изключително много самите туристи. За нас по-старото поколение беше достатъчно да имаме компас и да следваме маркировката, което е тогава такива бяха възможностите. Но с съвременните технологии, както вече казахте, с смартфон, таблет, GPS, човек може да тръгне, сваляйки това приложение или просто влизайки в Google Maps, тръгвайки по маршрута, вече самия уред ще говори по това единия маршрут, пак казвам, по този маршрут, и ще го информира до коя от забележителностите е стигнал. За много от посещаващи за първи път Мадара, Мадарския конник е релефа, единствената забележителност. А всъщност въобще не е така. Говорим за доста повече интересни места, като сме се опитали в тази първа част на маршрута, защото вярвам, че ще последват и негови продължения, да могат да обхванат почти всички или дори всички забележителности, които са на територията на резерват Мадара. Дали ще бъдат археологически обекти, дали ще бъдат скални феномени, природни забележителности. Важното е, според мен, да направим така, че туристът да има достъп до тях. Да бъдем практични и да си представим ситуация, в която, да речем, аз съм туриста. Отивам в Мадара и изваждам своя телефон, и оттам нататък какво правя? Първо трябва да влезете в сайта на Рим Шумен. За това ще ви помогнат служителите на резервата, ако не знаете адреса. След това се влиза в страницата на Ниар Мадара. Там е за това приложение, адреса, линка към него, влиза се чрез интернет в Google Maps и
пред вас излиза на екранчето маршрут. Тръгвайки по него, вие сте отбелязан с точка, която се движи по указания маршрут и стигайки до даден отбелязан обект, вие разбирате до какво сте стигнал. Така поне посетители няма начин да се изгуби. Стига да не го се изгуби интернет междувременно. Самото приложение е доста удобно, вече съм го изпробвал и на един така средно подготвен турист можем да кажем, че би му отнело около час и половина-два бърз ход или до 4 часа, може би, с подробно разглеждане на самите обекти. Да речем, че моята разходка започне от Конника. Оттам нататък аз сама преценявам дали да тръгна към пещерата, да речем. И това приложение ме води до тази точка. Да. Какво е включено още в маршрута? Кои са обектите, които са включени? Защото говорим, нали, за първи маршрут. Те са два маршрута, като пак повтарям, че ще ги разширим в един даден момент. Късият маршрут, който е обикновение за туристите, бележи, че тръгвайки от касата, където е началото на маршрута, минава се през голямата пещера, малката пещера, минава се през релефа, т.е. конника, капището и се връща на изходна позиция. Дългият маршрут, който, както казах, в зависимост дали ще е 2 или 4 часа, значи пак се тръгва от същата изходна точка, като се продължава по екопътеката, която е добре поддържана, маркирана, с указателни табели. Минава се през гората, която е част от резервата. Има няколко обекта, които са по самата пътека. Скални феномени, тракийско светилище. След това се минава през един изключително живописен пролом, така наречения процеп. И се поема по една тясна и така стръмна пътека към самото плато. Изкачва се към самото плато. По самата пътека има няколко забележителности. Това са, мисля, че три пещери бяха. Един сух водопад, който почва да се мокри, когато вали дъжд. Единствено, скална църква, саркофази в тази църква също има. Самата местност е изключително живописна. Има едно кръстовище, грубо казано, защото в гората няма кръстовища, по-високото, където има указателна табеля. По този маршрут се тръгва към крепостта, а след това, като го разширим, вече с другите маршрути, може да се стигне до други две скални гробници, римски път, манастир, но това е вече планове за в бъдеще. Продължавайки към крепостта, посетителят ще разгледа мадърската крепост, която се намира над голямата пещера, грубо казано. След това се връща по самите стълби и слеза пак до мадърски конник. Дали има подобни приложения за други туристически маршрути на други обекти? Честно казано, аз не съм срещал. Ще се повторя, невярно съм открил топлата вода, но за нас е нещо ново. Тук за нашия район е ново. Вече имате, може би, някакви наблюдения на това от гледна точка на интереса на хората? Да, информираме ги всички посетители, че има няколко възможности за разходка, грубо да го кажем. Това е късия маршрут, както вече го обяснихме. И за повече вървение и по-дълга разходка, дългия, като им посочим откъде могат да изтеглят приложението. С днешните технологии почти всеки има такъв телефон, така че имам наблюдение, че доста хора се ползват от услугата. Добре, ще ми се още да поговорим и за туристическия поток като цяло. Всъщност, това може би като цяло може да ни каже и Северина как ще премине туристическото лято, защото няма начин да не сте направили някакви залози. Като цяло, не само в Националния историко-археологически резерват Мадара, в голяма част от обектите от структурата на Регионален исторически музей Шумен, броят посетители се увеличава. Зад това увеличение, както става ясно, стои работа на огромен екип, който работи както по резерватите, външните обекти, така и тук в централната експозиция и останалите 4 градски експозиции. Какво говори опита, когато дойдат туристи от страната и от чужбина? Те какво предпочитат да видят? Външните обекти или всичко? Знаем и за тези туристически
карти, които и с печати се удрят там. Има една част от туристите, които точно за това минават, за да обиколят всичките тези обекти. Изцяло зависи от интереса, от подбудите на самите посетители. Освен тези книжки, които са за събиране на печати, много възможности дава и самата структура на музея с абонаментни карти, с семейни билети, с пакетни билети. Тоест по всякакъв начин се работи, за да бъдат предразположени, стимулирани посетителите да не делят обектите на открити и на закрити или на резервати и градски експозиции, а да имат възможност дори на преференциална цена да разгледат всичко, което е достъпно. Да уточним всъщност какви са. Може би част от нашите зрители знаят с тях, но част може би и не знаят. Семейните карти, всички останали услуги, които се предлагат в тази област. Освен външните тип пътеводители, които включват определен брой обекти, срещу посещение, в които се получава печат, марка или лепенка, Регионален исторически музей Шумен предлага на своите посетители индивидуални билети, които се закупуват на всяко място, но и абонаментни карти. Абонаментните карти дават достъп до всеки един от обектите от системата. Те са целогодишни. Друг вариант са така наречените пакетни билети. Те също дават достъп до всички обекти от структурата на музея, но пък са с давност 3 дни. Семейните билети дават възможност на всяко едно семейство, което е решило да заведе своите деца и да ги запознае с културно-историческото наследство, отново преференции във всеки един от обектите. Какъв е интересът от страна на хората? Всъщност, вие можете да си правите статистика колко... Хайде, като бройка не можем да ги кажем така или иначе, но в смисъл, какво предпочитат хората? Да си вземат абонаментна карта, да си вземат семейни билети и... И в тази връзка, всъщност, откъде могат да ги вземат само от... Говоря за тези комбинираните варианти. Нали, ясно е, че всеки един обект си предлага. В работното време си предлага билет, през който, нали, който се купува и се влиза в обекта. Но именно тези предполагам, че от историческия музей. Абонаментните карти могат да бъдат закупени единствено от централната експозиция на историческия музей, а пакетните билети се предлагат освен в централната експозиция и в трите резервата – Шуменска крепост, Мадара и Плиска. Но пък те осигуряват достъп и до четирите експозиции на къщите музеи – Лайош Кошо, Добри Войников, Панайот Волов и Панчо Владигеров музейния комплекс. Преди известно време, тук при мен гост беше архитект Колев, който каза, че всъщност за да се възпита някаква култура у децата, всичките обекти с такова значение, всички къщи, художествена галерия, трябва да са с работно време след 17 часа. Тоест, когато хората вече са приключили своята работа и могат да стигнат до тези обекти. Въобще, може ли да се мисли в такава посока? В такава посока не само се мисли, но се и действа. Всички от обектите от структурата на музея имат два режима на работа, два вида работно време, което е съобразено с летния интензивния туристически сезон, когато изцяло отпада 17 часа като пречка за посещение, защото всички обекти работят до 18, до 19 часа дори резерватите, тъй до 20. Къщите музеи също са отворени за посещение в един от почивните дни, докато по време на зимния период на работа бе въведена и дългата вечер, която позволява в определен ден от седмицата да се разгледа музея до по-късно. Какви са очакванията от туристическия поток през това лято в Мадара? Очакванията, смея да кажа, че са така перспективни. Тая година и зима нямаше кой знае колко.
Така че туристическия поток не е секвал, мога да кажа. Забелязва се, че всеки месец расте. И най-малкото това не е защото хората пътуват и отиват на море, ами интересът към историята ни се увеличава. Поне такова е моето наблюдение. В тази връзка да разбирам ли, че към момента все повече са българите, които посещават Мадара, а чуждите групи... Като преобладаващо число не мога да кажа, тъй като статистиката не е пред мен, но има изключително много чужденци. Това са организирани групи от курортите, които с туроператори, които имаме договорни отношения, а и свободни туристи, се посещават Мадара напълно свободно. Така че пак мога да кажа, българите си идват от интерес, а туристите вече от интереса им е предизвикан от туроператорите. И пак остават доволни. А какво ги интересуват? Кое са любопитни? Примерно чужденците. Чужденците се интересуват най-вече от релефа, тъй като той релеф е популяризиран в Европа, като единственият такъв от ранното средновековие е запазен въобще в Европа. Другото, което е, те остават изключително приятно изненадани от цялата обиколка от голямата пещера, която е, особено в летния сезон, изключително така приятно за посещение, тъй като е температурата доста по-ниска, отколкото навън под слънцето. Това обилие от зеленина, от водавата е наистина ги така, предполага туристите да им е приятно вътре. Какво обаче не вижда обичайния турист, посещавайки Мадара? Ами каквото не му покажем. Затова идеята е и с мобилното приложение, и с развитието му, все повече неща да бъдат показани. Вече споменах светилища, които не са на пътя на туриста. Т.е. в тая кратка разходка, които правят обикновения турист, той вижда основните обекти. А има изключително интересни неща, които в момента се разработват, тъй като археологически разкопки последните години. Някои са проучени напълно, други все още предстои да се проучват. Има така доста работа по проправяне на пътеки към някои от обектите. Смятам, че с времето, близките една-две години, ще успеем да покажем Мадара в целия му блясък. И понеже спомена археологически разкопки, какво се работи в момента и какво предстои се работи? Ами, както винаги, очакваме включване по инфраструктурните проекти. Може би за останалите, сигурно ще кажа повече, тъй като не знам колегите какво ще работят. Има доста обекти в Шуменския регион, където имат дългогодишни проучвания, продължават някои от тях, някои включват нови обекти. За жало всичко опира до финанси. Като, разбира се, ние разчитаме, пак казвам, на инфраструктурните проекти, като магистрали, защото там има финансиране. Аз така, по-скоро въпросът ми беше насочен конкретно към Мадара. Какво се работи? В Мадара като проучвания в момента са замразени. Няма нищо, което да се работи, тъй като... Самия Мадар е доста разработен като обект. Има доста места, но можем да кажем, че Мадар е един от сравнително проучените обекти. Но и това е относително, тъй като това са 4000 декара. Не можем да знаем всичко кое къде е. Миналата година, примерно, се работеше върху малкия манастир близо до Кирека. Тази година не знам дали ще продължат проучването там, но това е изключително интересен обект. Също така, като археологически проучвания можем да кажем, че тези обходи, които се извършват за регистрация на обекти по археологическата карта на България, също са проучвания. В момента това е за Мадара като проучване. Надявам се в един хубав ден с по-стабилно финансиране да разработим това, което го знаем, а все още не сме копали там. А като цяло под обектите под шапката на Регионалния исторически музей, как ще премине археологическото лято? Археологическите дейности в другия резерват, Националния историко-археологически резерват Плиска, в момента една част от тях вече са към края си, предстоят и други.
Това, което е приключило до момента, са спасителните разкопки, свързани с изграждането на защитно временно съоръжение над един изключително значим археологически обект, така наречената арена. Една каменна площадка, която е с площ около 1 декар и се намира на повече от 1,5 метра дълбочина от съвременното ниво. Там в връзка с предпазване на самия обект предстои изграждане на покритие, временно покритие, което ще бъде от метални рамки под формата на купол с прозрачен покрив, изключително високо вдигнат над 8 метра, като идеята е това покритие да предпази както самата арена, така и откритите до момента артефакти. Това са основно материали с надписи и други изображения графитни. Срещат се камъни с човешки изображения, надписи на гръцки език. Освен този обект, се очаква да се работи по другите проекти, които са свързани с продължаване на миналогодишна дейност и резултат от наистина дългогодишните проучвания. Нашата колега, главен уредник в резервата в Плиска, Христина Стоянова, ще продължи проучванията на сграда, която се намира до южната крепостна стена в югозападния сектор на вътрешния град Плиска. А колегата от отдел антична археология Станимир Стойчев ще довърши чрез геофизически проучвания друг обект на територията на резервата, но във външния град. Това е един център за битова керамика. Освен това, предстоят проучвания и на няколко праисторически обекта. Доцент Светлана Къврукова от отдел праистория ще завърши вече своето дълго проучване на една селищна могила, която се намира недалеч от село Иваново в местността Банята. А нейн колега, доцент доктор Стефан Чохаджиев, ще работи по друг обект, каменно-медна епоха, селище, което се намира в землището на село Сушина. Това е обект на музея, който ще бъде проучван чрез външно финансиране с целеви средства от Министерство на културата. А останалите археологически проучвания, както и обходите, които Юри спомена, включително и още един обход в северната част на Шуменска област, ще бъдат финансирани от Регионален исторически музей Шумен. Това мисля, че звучи добре. Тоест, щом музея си позволява да финансира, макар и не голяма част, но все пак говори за добро състояние. Добро състояние и възможност, желание за работа, тъй като археологическата дейност е една от функциите на музея. Така или иначе, археолозите практикуват. Зад техния труд стои труда и на реставрация, консервация, нашите колеги от ателиетата, както и след това експозиционната дейност. Да влезем сега вътре в Регионалния исторически музей. Какво предстои през тези месеци? Съвсем наскоро, в началото на юли месец, предстоят две изложби, като те ще бъдат свързани с представяне на колекции от фонда на музея. Първата от тях се нарича «Точно и на време» или «Когато радиото в Шумен проговори, а часовникът отмери». С тази изложба ще бъде завършен и един наш проект, който започна в началото на годината. Поредната дарителска кампания. След две особено успешни кампании последва и тази, свързана с набиране, попълване на музейните фондове на старинни часовници, на столни, ръчни, стенни. Първите две кампании
също се радваха на голям успех, също приключиха с изложби. Това са Детство мое, която събираше детски играчки. В момента гостува в Етнографски музей на открито етера. И следващата година, втората кампания, беше под надслов Парад на колелетата, която пък завърши с шествие на всички материали, всички колелета, тротинетки, моторетки, мотопеди, които попаднаха в музея по време на самата акция. Тази година отново успешна кампания. Над 60 часовника постъпиха в нашите фондове след едно изключително голямо щедро дарение от страна на наша съгражданка. И след нея вече постъпиха дарения от цялата страна. Много голям интерес се оказа, че предизвикват самите кампании, набират популярност както сред гражданите, така и сред музейната колегия, защото по примера на нашия музей, вече на няколко места в страната, други музеи започват да използват дарителските кампании като метод за попълване на собствените си фондове. Много ми харесва, когато за първи път нещата се случват в нашия град и след това са подети от цялата страна и от не само в този сектор, но и в много и системата на образованието. Много мои гости тук в студиото казват, че Шумен е първото място, където се случват редица събития, редица инициативи. Може ли да се спрем съвсем леко, така без да казваме подробности, но всъщност колко са стари експонатите, тези часовници, от кои години, с каква стойност? Часовниците са с изключително висока историческа стойност от 19 и 20 век, като сред даренията попада и сребърен часовник от края на 19 век. Разбира се, тези материали са с много висока и емоционална стойност на своите притежатели, тъй като сред даренията попада и колекция на любител часовникар. А кога ще можем да видим всички тези експонати? Изложбата точно и на време ще бъде експонирана от 8 юли. Съвсем скоро, да. Съвсем скоро. Веднага след нея предстои още една изложба, която също е дело на нашите колеги. От златните им ръце се нарича изложбата, която ще представи колекцията Филигран, притежание на Регионален исторически музей Шумен. За първи път при нас ще бъдат изложени всички материали, които съдържат тази техника. Бижутерска, изключително красива. Като материали ще включва църковна отвор, накити и предмети от бита. Материалите са сребро и сребро с позлата. Тук интересното и това, с което нашите посетители ще получат и ще останат с още по-обогатена представа и още по-добри впечатления, каталогът, който ще съпровожда изложбата. След защитаване, спечелване на проектно предложение към Министерство на културата, в момента се работи и върху издаването на каталог на самата колекция. Ще има ли гостуващи изложби? Продължава гостуването на съкровището от Наксент Миклуш в зала Съкровищница. И вече в края на летния сезон предстоят гостувания на Националния музей на образованието в Габрово, както и още една изложба от Пловдивския музей. Няма да издаваме всичко по реда си. Да не казваме сега още в началото. Ами, добре, благодаря ви за това участие и пожелавам успешно лято и много туристи. Благодаря. А ние, уважаеми зрители, продължаваме нататък с подробности за 7-я международен и 18-ти национален фестивал на любителските исторически филми, който ще се проведе в рамките на 3 дни от 24 до 26 юни в Народно читалище Добри Войников 1856. Прави ми впечатление, че броя на участниците се увеличава все повече. Броя на филмите също.
Познавайки хората, поне две трети от авторите на новите филми ги познаваме от предишни издания на фестивала и наблюдавайки тяхното развитие през тези 6 години, смятам, че тази година те ще ни предложат още по-интересни филми. Прави впечатление присъствието на традиционните центрове на алтернативното кино, заедно с клуб Мадърски конник и индивидуални участници от Шумен, киноклуба от Русе, група Русе филм, Димитровград. Прави впечатление активната дейност на Валери Добрев, който присъединява все нови и нови кинематографисти към своя екип. Появяват се нови имена, автори от Хасково, от региона, също така киноклуба в Трявна, киноклуба в Попово присъства много активно тази година. Здравейте и добре дошъл, казвам на доцент доктор Димитър Попов, преподавател по стилистика в Шуменския университет епископ Константин Преславски. А повода да се видим днес тук в студиото на телевизия Шумен е разширеното издание на научния ви труд «Стилистика». Добър ден, госпожо Крумова. Веднага бързам да ви задам въпроса, защо се налага второ разширено издание? Това е един много добър въпрос. Необходимостта от появата на това второ, допълнено, преработено и актуализирано издание на учебника за българските университети «Стилистика» се наложи поради факта, че след излизането му преди 15 години, през 2001 година, той предизвика някакъв интерес. И интересът, за мое голямо учудване, не беше само в академичната аудитория, не само сред студенти и колеги, но видях, че интерес предизвика и пред по-широката публика, т.е. публиката, която не се е специализирала в областта на хуманитарните науки и в филологията, но публиката, която изпитва пиетет и интерес към словесността, към начина на изразяване, към начина на съчиняване на текст, към начина на редактиране на текст, към стиловете на произношение, манера на изразяване, стиловете на говорене и изобщо стила на поведение на човека в процеса на взаимодействието между хората. Какво е новото, което сте включили в учебника? Ами новото е, че от една страна една наука, независимо от това, че има древни корени още в риториката, древната риторика, поетиката и диалектиката, от които произхожда съвременната стилистика, все пак тази наука претърпява известно развитие. Също така, моята цел е била, от една страна, да дам един широк поглед за приносите по стилистика през различните епохи. А трябва да ви призная, че през последните 15 години стилистиката като наука преживя едно изключително развитие. И то не само в България, но и в целия свят. И понеже знам няколко чужди езика, това много ми помогна да се запозная с съвременните източници на различни езици и да мога по някакъв начин да ги обособя в школи, направления и по този начин да ги представя като ярки присъствия в съвременната стилистика. Също така, за тези натрупвания на информация от 15 години ми помогнаха и моите посещения в различни университети на Европа. Не съм излизал от Европа. Чувствам се достатъчно европеец и в Шумен. И се чувствам достатъчно като шуменски европеец
уютно и в европейските страни, тъй като 6 години съм преподавал в Болонския университет, в Висшата школа за преводачи от чужди езици, където имах възможността да се срещна два пъти и с покойния майстро Умберто Еко, с който имахме, че говоря в минало време, но това е реалността, няколко разговора, които смятам да публикувам, като му дойде времето. Но това, което искам да кажа, е, че тези срещи с колеги ме обогатиха и също така ми дадоха възможност да преосмисля някои концепции, преработвайки ги в новото издание, и също така да отразя някои конкретни съвременни приноси в областта на световната стилистика. Освен това, искам да кажа, че и тук на място стилистиката започва и от шуменския край. И това не е случайно, тъй като още в Симеоновия сборник, в Преславската книжовна школа, нали, който е известен в препис, известен като Светославов сборник, има едно съчинение, озаглавено «О образях», което, разбира се, е компилативно съчинение от произведението на библиотекаря, хартофилакси и преподавател по риторика в Магнурската школа Георгиос Хировоскос. И тъй като Симеон е учил в Константинопол, е изучавал включително и риторика, той тук публикува в това съчинение 27 поетически фигури, които отразява, представете си, по принцип терминологията е от гръцки и от латински. И някои от тях са калкирани, но други са представени с съответните български съответствия. Тоест, той има приноси в изковаването на съвременната българска терминология по стилистика. Освен това, той е илюстрирал тези теоретични концепти с подходящи примери, подходящи български примери, така че те да станат по-ясни за тези, които се занимавали с фигури и тропи, т.е. с инструментариума на фигуративната употреба. Т.е. това е следващия принос, тъй като видях един много хубав съвременен превод в списание Съвременник на Перитропон Поетикон. Това е оригиналното съчинение на Георги Хировоск, което означава именно за поетическите тропи. И това ме наведе на мисълта, че тези резултати би трябвало да бъдат илюстрирани и в един учебник, за да бъдат по-достъпни на нашите студенти. Безспорно, аз така връщайки се назад и в моите знания и това, което съм получавала и като информация, може би никъде няма обобщено всичко това, което казвате. Говори се за школите, говори се за Симеон като владетел, но това точно обръщане на внимание върху стилистиката и началото, което казвате вие, мисля, че го няма. То е забелязано преди мене, първо от професор Венче Попова, която е професор емеритус на Софийския университет, и второ от моя пряк учител, професор Стефан Брезински. Професор Стефан Брезински е ученик, пряк ученик на професор Мирослав Янакиев, така че ако говорим за някаква школа, аз бих казал, че съм от тази школа на покойния професор Янакиев и от живия професор Стефан Брезински, който беше и първи научен редактор на първото издание на моята стилистика. Второто издание аз реших да го предоставя на друг научен редактор. Защо? Защото от една страна въведох някои нови понятия, например понятието стилистичен регистър, и понеже това е едно понятие, свързано с лингвистичната прагматика, като една нова наука в съвременното езикознание, която граничи с стилистиката. И знаете, че чиста наука в днешно време не може да съществува, а само те съществуват в своя интегриран вид.
И затова си позволих да поканя за научен редактор професор Стефана Димитрова, която е и почетен доктор на Шуменския университет. И тя беше така любезна да ми прегледа според нейна информация три пъти труда, за да може да го оцени. Първия момент аз изтръпнах, когато тя ми каза, че три пъти го е чела, тъй като си помислих да не би да съм сгрешил. След това тя ми каза, аз ще изложа моите съвети, но ако искате, издайте го и така, както сте го направили. Все пак аз се вслушах в някои от съветите, тъй като съм свикнал да обективизирам представата си, субективната си представа за нещата и се съобразих с някои препоръки, но разбира се и на други места съм приел някои чисто мои постановки, към които се придържам неотклонно. Така че ето така се появи това второ издание, преработено, допълнено и актуализирано. И не само това, един от акцентите вътре е, че по принцип до сега се говореше за книжовен език и диалекти, говореше се за отклонение от нормата. Отклоненията от нормата могат да имат както положителен резултат, т.е. да представляват някаква фигуративна употреба, която да е украса на словото, но едновременно с това могат да имат и много сериозен негативен ефект, ако представляват стилистична грешка. От типа на двусмислиците, от типа на тавтологиите, от типа на неправилните брахилогии, т.е. неправилните съкращения на задължителни елементи в един текст, от типа на езиковия шаблон, един много голям недостатък на изказа, който се наблюдава особено в публицистичната реч, в публицистичния стил изобщо и така нататък. А като заговорихме за това, аз имам много въпроси, но така или иначе времето ни е ограничено, но все пак, говорейки за начина на изразяване, така аз все още помня нещо, което още Платон е казал, какъвто е стилът, такъв е и характерът. Да. Нали така? Да. Така че ако примерно сега, те са... На старогръцки звучи хойос, хологос, тойотос, хотропос. Между другото, благодаря много за това, което ми напомнихте. Този цитат на Платон също фигурира в учебника. Той не е пренебрегнат. Без да съм чела, признавам си. Да, не знае кой ви е учил на стилистика, но явно имате добри познания. Опитвам се да се спомня, но беше твърде отдавна. Добре. Да, обаче да се съсредоточим върху другото. Казахте, че така, шаблоните в публицистиката са много чести. Абсолютно вярно. Да поговорим за стилистиката в журналистиката, в стила на изразяване в журналистиката. Ние доста често наистина използваме клишета. Да. Ами благодаря за въпроса. Той е много актуален, трябва да ви кажа, тъй като използвам възможността да съобщя, че преподавам и на журналистите в Шуменския университет и преди това и на PR преподавах журналистическа стилистика и редактиране на медиен текст. Тоест, в практиката на съвременните журналисти, това е една много сериозна наука, защото редактирането от самото му възникване в древността и следвайки девиза на Хораций, един римски преподавател по редактиране, който е съветвал учениците си, изричайки фразата «Saepe stylum vertas», което в буквален превод от латински означава «по-често обръщи стилуса», което, разбира се, от съвременно гледище означава «редактирай фразата, дали на ум или на яве, но важно е тя да бъде представена в един благоприличен вид пред обществеността». Като казахте за видовете стилистични грешки, да, наистина, и в разговорната реч, и в речта на политици, за съжаление, се забелязват
някои недостатъци и ако ми позволите, без да изпадам в крайни подробности, ще си позволя да съобщя някои от тях. Например, когато чуя в речта на политиците употребата на думата, на глагола «считам». Ами, простете, този глагол не е български. Той е русизъм. Той е дошъл под руско влияние след освобождението, когато руската администрация е способствала за създаването на българската администрация и съответно и тогава влизат и употребите счетоводител и също така изчитам, но те имат книжен характер и разбира се, ние счетоводител вече не можем да го заменим с сметководител, тъй като корена на думата, нали, сметка, идва от счет. И оттам считат означава смятам. Но, например, защо депутатите не могат да кажат аз смятам? Стига са считали. Това някак си звучи грозно, плюс това то е и неблагозвучно. И второ, то е като една лъжа, която като се тиражира 10 пъти в публичното пространство, хората, за съжаление, е възприемат изцяло и наведнъж доверчиво и то започва да присъства и в тяхната речева практика. Така че крайно време е ние да си използваме българската дума смятам. Сега, разберете ме правилно, аз не съм на мнение, че ние трябва да бъдем пуристи или крайни пуристи, т.е. чистачи на езика или чисто файници, както някои обичат да наричат себе си, употребявайки думите, но все пак трябва да имаме чувство за роден език. Т.е. още академик Александър Теодоров Балан е казал, че липсата на езикова култура се изразява от една страна в ксеномания, т.е. това е чуждо поклонство, преклонение към чуждите думи. Сега като казвам русизъм, аз не казвам да изгоним всички руски думи. Ами сега има нашествие на английските думи. Вижте, какви употреби. Например, тинейджерите или младежите, подрастващите младежи, както ги наричат, тъй като тинейджер също е един грозен англицизъм. Например, казват, един хейтър започна да поства. Това ли е български език? Извинете. Естествено, че в български език няма думата хейтър, която се тиражира в медийното пространство и се превръща в един досаден шаблон, с който трябва да се борим. Но ние нямаме и такава дума, нали, българска дума, мразител или умразител. Аз това ще да ви кажа, не мисля, че не е случайно това, че нямаме такава дума. Ами не е случайно, защото това говори за изконната позитивна нагласа на българина, да, че има, това не е човека, който мрази и че ни внушават как имало хората мразили, завиждали се и така нататък. Естествено, че във всеки народ има и отрицателни явления. Но това в никакъв случай не може да бъде свързвано с националността. Това просто е... това е липса на... Как да го кажа? На някакъв смисъл, на някакъв здрав смисъл. И като казах за тия чужди думи, естествено, че някои влязоха с така наречения компютърен жаргон, който е неминуем. Естествено, че думата компютър не може да изгоним, защото французите въведоха една тяхна дума, ординатьор, нали? Но независимо от всичко, тя паралелно битува и с компютър. Нека да бъдем умерени, защото пък, освен че липсата на езикова култура не трябва да бъде чуждо поклонство, тя не трябва да бъде и ксенофобия, както казва Балан, или чуждвогонство, т.е. да гоним абсолютно всички думи. В стилистиката основният критерий за това словото да звучи уместно, правилно, ясно, недвусмислено и правдоподобно, единственият критерий това е спазването на мярката. Аз ви предлагам така да завършим нашия разговор с точно това, да спазваме мярката и баланса. А пък си запазвам правото да ви поканя отново, защото темата
повода ние се видяхме за учебника по стилистика, така да го наречем, но пък темата е всеобхватна и можем да говорим много. Аз искам да покажа в заключение и учебника, само искам да кажа, че корицата е знакова. И тази знаковост не е случайна, тъй като това е един пантеон. А античните пантеони, това са храмове, в които се съхранява нещо сакрално. Именно това е храмът на стилистиката и долу в долния край, виждате, съм взел един фрагмент от една антична гръцка ваза, която се съхранява в Берлинския музей на изкуствата, на която е изобразен един скрипториум. Скрипториум означава място, където се пише или където се твори, превежда се, т.е. място, свързано с творческа дейност. И понеже още древните са пишели на пинакиди или табли, или това е съвременният таблет, който, както виждате тук, е абсолютно наподобяващ лаптоп, нали, малкият компютър преносим, или таблета. И също така са пишели с стилус, който от едната страна е бил заострен и с който са драскали върху восъка, още в древния Рим. Това са тавола черата, което означава навосъчена плочка. И стилуса е средството, с което са пишели, а неговата лопатка, като се обърне, с нея древните са зачиствали, т.е. редактирали са невярно написаното, за да го заменят с това, което би следвало да бъде на негово място. Тоест, да го кажем така, всичко вече е показано и е казано. Ами, аз смятам, че освен слуховото възприятие, в съвременните електронни медии повече е застъпено визуалното възприятие, и понеже психолози и неврофизиолози са доказали, че визуалната памет като че ли е по-достъпна, и естествено, че в съвременното консумативно общество един визуален елемент се запомня по-лесно. Та то дори и при четенето имаме такава визуална памет, защото ти помниш конкретно на страницата какъв е бил модела на изразеното. Добре, благодаря ви за този разговор. Наистина времето ни притиска и моля, си запазвам правото да ви поканя пак отново. За мен беше истинско удоволствие. Искам да благодаря на вашата телевизия и също така в края на нашия разговор искам да споделя, че по принцип ние филолозите сме хора в сянка. Нашата мисия е да създаваме грамотни хора. И в съвременното общество, което изпитва известни проблеми в това отношение, бих искал да кажа, че с удоволствие ще продължа да нося кръста си и да изпълнявам мисията си на преподавател, независимо от всичко. Благодаря. Yes. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Отново ще ви напомня, можете да гледате повторението на предаването тази вечер от 21:30. Малко по-рано можете да видите и предаването с автор и водещ Павлина Иванова, Здраве за всеки. Довиждане от мен и приятни почивни дни!